Добър ден. Добър ден. Ще ти говоря на ти, обаче. Айде. Прости ми. Как си? Много съм добре. Сигурно. И по-добре ще бъда. Нямам търпение да пътувам малко. Зимата винаги, това е най-добрата терапия. Просто трябва да се бяга някъде за поне 10 дни. Емато тук стана вече топло. Ами нищо. То топло, ама друго е да смениш картинката за някакво време. Ти си изключил според мен сделка с дявола по някакъв начин за безсмъртие. Как може толкова години да изглеждаш перфектно? Спиш барокамера или пиеш кръв от петел, примерно, не знам. Не, нищо такова не правя, ама благодаря ти за комплимента. Не е точно така. Не все по-често, между другото, аз те гледам отстрани. Гледам си и си казвам, стига, не мога да се занимавам нон-стоп със себе си. Отиди на това, на козметика, на такова, първия ни масажи, йога за лице, не знам си какво, защото пък почна да ме притесняват всичките тия филари и милари, което много нахлу тук последните 10-15 години. Нали, вече все пак виждам доста често жени с тройни лица. Защото то в един момент, като почнеш да слагаш много и то разширява и няма на къде. Синя ми казва от тия жени, които са особено с устите, защото те са горе-долу еднакви, и каза, ожилило ги нещо, им са ми се подули. И така си остане. Да, подуха им се. Да. Диляна, има ли бивш модел или модела за винаги? Тоест, има ли бивш модел или модела за цял живот? Не знам, може би по-скоро има. Зависи дали продължаваш да работиш нещо в тази сфера, дали продължаваш да изглеждаш все пак добре. Иначе... Ти мислил ли си да спреш? Ама не, има ти да си го кажеш, а не обстоятелствата. Ако не ми го наложат обстоятелствата, не знам, към момента се чувствам окей. Снимам неща, които ми харесват. Някакси нещата се промениха, защото вече имам право на избор. Ти знаеш, че това нещо някак си преля и в Инстаграм и въобще нещата не са като преди. Да ходиш на кастинг с букчето, да те избират и така нататък. Тук някак си е малко по-различно. Ама не е ли по-добре така сега? Много по-добре. И по-бързо. Много по-добре и съм много благодарен, че все пак хванах тук последния влак на тази вълна с това с социалните мрежи, защото все пак е работа, но имаш много повече власт на собствените си виждания за това как да представиш даден продукт, дреха или каквото и да било. А ти защо реши модел да ставаш? За нищо друго ли не те биваше, реши? Ами не ме биваше за много неща, въпреки че завърших какво учих аз? Моден дизайн, което пак е общо с модата. Имаш висшо? Полу с единия крак съм си го взела, но трябва да се дипломирам. Да, иначе семестриално съм го завършила. Но защо станах модел? Не знам. Май сестра ми ме заведе всъщност. Да, аз не съм си го решавала сама това нещо. Но тя ме заведе, там шефката на агенцията, която беше тогава X-Ground, беше агенцията, Розалия, тя ме хареса, директно ми изпрати някакъв конкурс, оттам спечелих няколко 5 награди, без първото място, защото пък там иска по-то. Беше супер модел, там трябваше височина, аз я нямах. И започнах да пътувам и така просто усетих свободата и шанса да обикаляш света, се запознаеш с нови хора, без да трябва да влагаш собствени средства в това. И тогава не беше толкова лесно да пътуваш все пак. Четох някаква статия, сега е много но четох някаква статия, че на жените двете им гърдини били еднакви, т.е. едната е по-голяма от другата или по-малка от другата. Ама то нищо не е така ли е? Да. И при теб? И при мен. А с краката така ли е? Т.е. единия по-голям от другия? Като номер на обувки не съм сигурна, че е по-голям. Може да е по-дълъг. Не, защото ако при гърдите е така, и при краката трябва да е така. Не мисля, че има такава зависимост. Нямам лични наблюдения. Статията, която не си виждал женски гърди никога? Не съм ги мерил с шублер. Не си ги мерил. Защото не ми е хрумвало. Но защото го четох, то беше една много дълга статия в женски сайт, но не пише за краката. За краката аз не съм сигурна. Обаче виж, че те генерално половините са много различни. Моите са много различни. Аз съм си го правила това, да си огледално да си сложа едната и другата. И, едната ми глава е доста по-квадратеста, другата е по-триъгълна. Така няма как да го видиш, защото все пак съм си сложила половината коса отпред. Виж, тази цел съм дошла с тази прическа. Добре, красотата симетрия ли е тогава? Не, в никакъв случай. Тоест, нещата, които не са перфектни, са по-добре от перфектните неща?
Не мисля, че има някаква закономерност такава. Може би има. Коя се водеше перфектна? Меган Фокс или коя беше? Имаше някоя от тея, които е с еднаквите половини. Сечението, да. Да, тя Клеопатра ли беше? Доста красива, да. Но не, по-скоро мисля, че харизмата и излъчването специално за мен са по-важни. Добре, моделите как се избират мъже тогава? По мерки ли ги гледат? Те моделите май не си падат много по-красиви мъже. Тоест не си падат по модели. Аз нямам опит, затова питам. Виж, че моделите май си падат по някакви по-ръбести. Футболисти, батки. Там да кажем се търси някаква финансова стабилност, може би, като споменаш футболистите, защото те са по-комерциалната част от спорта. Обществото. От обществото, не от спорта конкретно. Да, не знам, но съм забелязала, че някакси все едно те са се наситили на това нещо и търсят нещо друго в партньорите си. Грозно. Не е грозно, ама нещо малко по-нестандартно. Да. Нали има клишето, че актьорите преди да излезат на сцената пият по едно за отскок, за да свалят напрежението. При модели така ли е? Преди фотосесия пиеш ли? Не. Аз преди каквато и да е работа никога не пия. Независимо дали е като модел, като актриса, като каквото и да работя, това за мен е абсурд. Пълен, не мога. Клише е в бранша. В смисъл, чул съм не един и двама да се обясняват. Може, честно казано, всичките... Аз съм работила с доста актьори. Нямам спомен да съм виждала такова нещо при тях. Похвално. Псувала ли си фотограф? Не, аз не псувам. Но понякога много им късам нервите, да. Основният ми проблем е косата. Значи грима не е толкова. Грима дори нещо да не ми хареса, винаги така ще го поразмажа, малко нещо си го направя, ще си го догодя да ми хареса. Но косата, ако ми я направят така, че да не ми хареса, мога да скъсам нервите на целия екип. И съм ужасна, и то ми личи, и седа, и съм сърдита. Аз по-скоро имах нещо по-агресивно, защото псуването е малко да тръгнал да биеш. Не. Аз съм много антиагресията. В смисъл, това е нещо, което наистина може да се случва някой да нещо да... Не. Не мисля, че това е начин да... Аз дори детето не мога да си бия. Трябва. Вече се убеждавам, че трябва, но не мога. Някак си това ми се струва много унизително и въобще то метод на възпитание най-вероятно работи, и то най-добре, но аз не мога да го прилагам. Може би ще наема някакъв човек, който иде да ми бие детето, за да почне да слуша. Това е ниша, пазарна. Да, ето, отворихме. Добре, ти като минаш през някакви тежки моменти, защото клишето е нещо като тия търсене, се взима или сладолет, или шоколад и се стои и се гледат някакви странни филми. Като си имаш такива моменти, ядеш ли месо? Не. Примерно драматичен филм и кебабче. Защото ти не ядеш месо. Поне така спомня аз. Да. Не ям месо още. В смисъл не се избива с месо депресия, аз това по-скоро имах преди. Ама аз и шоколад не ям. Ти знаеш, че като съм в депресия, даже нищо не ям. Много всичко блокира тук. Обикновено имам нужда да говоря по телефон. Аз смятам, че това е някаква така моя си лична терапия, която съм си изградила с годините и много ми помага. Аз нямам нещо, наистина нямам нещо в живота си, което никой да не знае. Аз нямам така тайна. Как така? Нещо за себе си, нещо, което ти се е случило, нещо, което не искаш другите да знаят и да си го пазиш, да си е за теб. Нямам. При мен всичко, което се случи, много е важно да звънна поне на 3 човека, на сестра ми, на приятелките ми, приятел, някой. И да го изкарам от себе си. Аз го казвам. Как може сега? Тук ми казаха това или онова или нещо е такова. И то има някои неща, които верно са си за теб. И не е лошо да си за теб. Не знам така смисъл аз. Обаче аз не мога да търпя нищо. Така някакси да не го споделя с никой. Да, така то всички го знаят. Те някакви страшни тайни, чак не са ми се случвали, дето. Да стане много. Как се замислиш, Вена, какво означава страшна тайна? Аз в момента се замислих. Ти имаш ли някакви такива тайни? Имам някакви тъпоти, дето си ги пазя за себе си, но лошото е, че почти никога не съм бил сам в тези тъпоти. В смисъл, винаги има и още някакви... Има съучастници. То сам какво да направиш? Някаква глупост, не знам, но то пак ще има потърпевши от... така че винаги има някакъв свидетел някъде. А ти, например, ако си в депресия, говориш ли с... Аз май никога не съм бил. Поне не знам какво е това. Или не можеш да го дефинираш през себе си. Като състояние, да. Не съм... Рядко изпадам. В смисъл, има момент, който ми е било много трудно. Ама не се сдухваш. Оптимист ли си? Не. Казваш ли си винаги всичко ще окей, сега ще мине? Не, по-скоро съм реалист. Смисъл не... Не си викаш какво такова? Не мога го променя. Аз много лесно си изпадам в такива крайности.
Мене като ми се такова съберат за 2-3 неща, при някой ми каже нещо лошо, нещо в работата не е станало, развалил се някакъв договор или каквото и да е. Някъде съм била на кастинг и съм очаквала, пък те после не са ме взели. Ако ми се съберат 2-3 такива неща и се почва голямата. Ето край, тук вече нещата отиват. В смисъл, и всеки път си казвам, чакай малко, седни и помисли. Целият ти живот назад, колко много неща, винаги си се оправил, всичко ще е наред, ще работиш, ще си здрава. Нали? Всичките тия неща почвам си сама да се терапевтирам, защото иначе много лесно потъвам в някакви неща. Много. И затова може би имам нужда да говоря с близките ми, които ме познават много добре и знаят, че така леко простраваме по бутни. Ти си правиш терапия, малко или много. Спестявам от психотерапевт. Колкото повече говориш, толкова Ти си много ангажиран човек. Остава ли ти време да избършеш праг във вас? Да, остава ми между всичките неща. А срамежлива ли си ти? Да, но смятам, че с годините и с професиите и с нещата, с които се занимавам, почти не оставя място за това, защото... Но вътрешно като личностно, да. Вярно ли е, аз тук съм си залил с клишета днеска и си изпих водата почти. Искаш ли моята? Не, вярно ли е, тя си е твоя, вярно ли е, че красивите жени правят много скучен секс, защото могат да имат почти всеки мъж и не се, примерно, раздават толкова много? Не, абсолютно не смятам, че смисъл за мен ето това сигурно много често напоследък ме питат, защото явно някакви стари статии, които са си измислени от някъде ги въртят, че за мен секса е най-важното нещо и че любовта няма никакво значение, че съм нимфоманка и че цялото това нещо секс е на предна позиция в моя живот. Не е така. За мен е секса като секс, само не го практикувам, може би. Някак си не го разбирам. Аз нямам те животински нужди и да задоволя просто някакъв инстинкт. За мен секса винаги, абсолютно винаги е свързан с, ако не е любов, то поне с много силно привличане и влюбване и нещо, което някакси то започва първо от емоцията. Това готиното усещане, за да влезеш в нещо такова и тогава вече да дойде физическото, което е все едно допълнение на това, което като емоция усещаш и изпитваш. Така че не смятам, че красивите жени просто правят секс, но се раздават по-малко. В смисъл секса и истинския секс и хубавия. Абсолютно свалих нивото съвсем умишлено, но типа много хубаво ме извади и мен. Много по-просташки бях трябвало в съвсем друга лайсна ден. Ако искаш да го кажа по-просташки. Не. Кажи го, има ли женско приятелство? Да. Защото ти си в един такъв бранш, дето има. Аз наистина смея да кажа, че имам повече много близки приятелки от едната ми ръка, пръстите на едната ми ръка. Никога не мога да гарантирам до кога това нещо ще продължи. Винаги може да има някаква ситуация, в която изведнъж вече нещо да се счупи между нас. Но към момента е така и вярвам, че има. Аз имам приятелство от... Може би най-дългото ми приятелство е с... една моя приятелка, с която бяхме на 5 години. от 5 годишни, т.е. не можах да го така. Няма нищо. А това тя моделка ли е? Не. Тоест моделките не се събират с моделки. Имам си и моделки. В приятелски всякакви кръг. си имам. Имам си. Всякакви. Актриси, моделки, всичко. Въобще. Чуш мъж крала ли си? Не. Да отида и да го открадна. Не. Но се е случвало Добре, окей, сигурно. Да, не знам. Не съм искала да го крада. Така се е случило просто. Да, била съм с мъж, който е бил обвързан. Но аз мятам, че винаги се приема за виновен, естествено, третия човек в едно такова нещо, но не би се появил третия човек, ако там между двамата всичко е наред. Така, да. И ако няма другото, и първи, и втори. И ако първия позволи трети да се появи и той е съгласен това нещо да продължи, цялото това нещо е малко, ми се струва, такова хвърляне на вина върху един човек, който пък в крайна сметка не е толкова. Имаше хубава зима тая година, въпреки че ти не си фен. Какво лято ни очаква според теб? На фона на това, че имаше температури ниски зимата, имаше и сняг доста. Не, тотални глупости ти говоря. Интересуваш ли се от политика? Опитвам се, но честно казано, много бързо спирам да се интересувам, защото нищо не разбирам.
толкова ми е объркана. Искам да следя някакви неща. Интересно ми е какво ще се случи. Сега и покрай Тръмп погледам някакви неща, нали, там е пълна психодиспансер. I'm the one that has 1600 little foot toes. Hundreds of little toes. You should test the president's PPK. He's an unemotional fish and he stayed that way for 40 million years. Вече не знам какво да кажа. Тук в България нещата са ми много объркани. Вече, първо, че не знам кого да слушам, въобще има ли смисъл да вярвам на някой, тези, които вярвах, те същите ли са, ма те виновни ли са, нали, цялото това нещо. Аз нямам. Да, аз имам същия проблем с умешването на неща. Да. Иначе много искам да съм ангажирана, искам да се интересувам. Ходя, гласувам, правя някакви неща, но съм объркана. Много. Това не знам как се оправя. Не знам. Обърквацията. Както и ти ще си оправиш страха от летене. Никак. Аре да кажем, моето пак може по някакъв начин да се оправи с някаква терапия, която аз и не я отлагам. На битово ниво, каквото дразни страшно много, защото ти каза ни политиката, че объркано, ма те горе-долу са си свързани. В какъв смисъл на битово ниво? В ежедневието ти. В смисъл улица, град, взаимоотношения между хора. Това им преди под битово ниво, а не е кисело мляко, яйца, хлеб. И какво ме дразни? Моята любима тема с бокуците, това много ме дразни. С рециклирането и аз продължавам да вярвам и да знам, че то се случва и че ние всички трябва да правим нещо, за да влезем в някакви нормални граници на самосъзнание относно чистотата, в която живеем и да поддържаме нещо такова. Това е много трудно в България се случи. Продължавам да виждам. Тук е един контейнер, тук е другия, тук е за картон, тук е общия и тук е пълно с кашони и с картон. Да. И нямам обяснение защо толкова не трябва да се случват нещата. Дали защото не вярват наистина в това, че някой се занимава и ги рециклира, не знам. Това ме дразни. Пак има култура в това отношение, да ти кажа. Започва иначе. Започва, да. Аз дори по себе си гледам, защото понякога много ме мързи да ги разделя и ги изхвърлям в общия. Примерно, ако те вече са разделени, нали, хартия и... Защото вкъщи, примерно, има място за, кажи го там, за битови отпадъки, има и място за хартия и стъкло. И защото те не са огромни контейнери, те са два и такива джунджурия в една кофа голяма и понякога жестоко мръзва просто, защото е по-лесно. Ама това се променя. Аз те прекъснах, ти друго искаш да кажеш. Друго за битовите неща, които ме дразнат ли? Няма да питам кой е кмет на София. Знаем, кмет е супер си. Какво ме дразни друго? Не знам, по-скоро ме дразни понякога менталитета на хората. Дразни ме някакси... Ето вчера ми случи, да, аз бях виновна, беше много тъпо, на оборище. Просто исках да спра да си взема хляб там от една пекарна, но там беше пълно. То топло заведение, много хората стане. И аз спрях на входа на една кооперация, в която си имам паркинг и хората си излизат. Но вярвам, че съм се бавила, може би, максимум 5 минути вътре, защото имаше опашка. Излиза ми някакъв човек си с цигарката, иска си излезе. Аз само така. Аз много мразя такива неща, но наистина не се чувствам удобно. Само казвам, много се извинявам. Няма никакъв смисъл да се извиняваш. Абсолютно никакъв. По-добре нищо не казвай, просто се качи в колата и си тръгни. И сега си казвам, много съм виновна наистина. Ма в крайна сметка, по 3-4 минути, какво толкова ще променят? Защото аз много се научих на това да не се псуваме от колите. Такова, нали, тук аз съм първа, някакво. В смисъл, не знам, дори... Аз много кълна като карам. Така ли? Така си избивам, смисъл на затворени прозорци, не. Един път ми се е случило и щяха да ме бият тогава. Не знаех, просто бях забрал, че прозорецът ми е почти додолу. И много звучно и сериозно към един на светофара точно до мен. И слава Богу, щяха да си му шамарат. В случая той ме засича 50 пъти и аз просто накрая всичко, каквото имах, си го казах, но на отворени прозорци. Човека, нали, реагира, той беше с отворен прозорец и питаме дали искам просто разговора да мине на друго ниво, да отбия. И ти викаш ми, не, добре. Викам, не, извинявам се. Аз тук си говоря тъпотия. Това исках да питам, лесно ли се извиняваш, лесно ли казваш съжалявам, например? Защото това на много хора им е Ако смятам, че съм сгрешил, да. Да. Защото е много Проблема важно. Ако съм на мен малко ми е трудно, но го правя. Тоест, когато понякога трябва да се извиниш, за да, примерно, да се продължи някакви взаимоотношения, не говоря дори без да има емоции в тия взаимоотношения, просто нормални човешки. И ако не съм сигурен, нали, примерно, че... Тоест, ако съм абсолютно убеден, че не искам да се извиня, знам, че ако се извинят, всичко ще се оправи за секунда, най-малкото дори манипулативно да го направя, за да туширам някакво напрежение,
Знам, че ако го направя, всичко ще е цветя и рози, но не мога да се пречупа. На прошка обаждаш ли се? Да, винаги. На кой? На родителите си. Да. Винаги на по-дъртите. Останали, нали, там, останалите живи. Ти знаеш ли какво искаш? Не точно. Аз някакси искам много общи неща. Искам да продължавам. За мен много важно е да се чувстваш свободен в това, което правиш, да можеш да пътуваш. Някакси не мога да си представя дори да работя. Бедно не ми се налага. Не знам. Такова от сутрин до вечер. Аз като отида в мол и след час и нещо, буквално ми става лошо, наистина. То пак е много час и нещо. Да, ама все пак съм жена, понякога трябва да обикалям из тия магазини, да си купя някакви неща. И много ми става мъчно за хората, които работят. Аз не мога да си го представя това да си там колко часа, не знам. 12, примерно, сигурно, ако не е повече. Примерно, да. На това осветление. Много, много съм благодарна, че в живота ми се случват тия неща, които ми дават наистина свободата. Аз всеки ден благодаря. Наистина, постоянно благодаря на Господ за това, което ми дава и това, което ми спестява, защото това е много, много важно. Може би трябва да поговоря с някой, който действително разбира от тези неща. Смисъл, ти си имаш терапия с родините, с телефона, благодарността. Говорил ли с някой на тази тема? Не с мен, аз не съм. Не, специалист. Не съм въобще, да. Ама мислиш, че това е някакъв проблем, с който трябва да разреша? Не. Ама аз съм си добре така, защо да си отворя? Да, очевидно. Добре съм си. Това с благодарността е готино. Аз се шегувам, е готино. Ами много е готино, да, защото някакъв автотренинг. Аз това моето дете се опитва, това моето дете, постоянно да го научи, че той трябва да е благодарен за всичко, което, защото ние се опитваме всичко да им дадем, най-вероятно и ти, на твоето и въобще. Обаче те са някакво поколение, което според мен е толкова неблагодарно и толкова смята, че... Не смяташ, че е много малко, за да правиш такива кардинални изводи. Защото неблагодарен на 11 години... На 10 даже. Аз така го засилих, защото четвърта клас. Да, ама защото все пак трябва, когато това му казвам, окей, аз правя всичко за тебе, за да се чувстваш добре и да пътуваме и да ходим и да имаш това и това и това. Обаче трябва малко да даваш нещо от себе си. Не може да не... И не мисля, че не го разбира. В смисъл на 10 години да не го разбираш и просто да ти се играе само и да те мързи. Да знам. Не знам. Искам ми си иначе да стане... Да осъзнава нещата и да е благодарен. Смятам, че това е много... Аз не знам това как се учи, ама при положение, че ти си му родител, би трябвало това да... Ами сигурно с някакви лишения, не знам. Да преключи. Това ще е странно. След боя. Да, след като веднъж, нали, макар да боя за всичко, стоп машина. Нямам идея. Не знам. Всеки си е самосиндикална бойна единица. Аз така спомням преди години, като съм там приятели с деца, и винаги съм им се обаждал за някакви неща. Не бива, нали, защото аз не съм родител. И сега, като върна лентата, боже, какви тъпоти съм им говори и съм се дразнал някакви неща, които е абсолютно безсмислено. Нали? Не, много е трудно. Аз смятам, че това днешните родители имат най-тежката задача. Не знам как се възпитава дете в това време. Опитвам някакви варианти. Всеки е на опит-грешка малко. Опит-грешка. Не знам, са живи и здрави. А какво искаш да ти се случи? Защото ти почти каза, но почти. Нямам някаква конкретна цел, която искам да ми се случи. Абсолютно нормалните неща. Просто искам да сме здрави, да имам възможността да пътувам, да случвам някакви неща. Имам някакви проекти с приятели, които работим и те да могат да се случат, защото в България нещата са малко по-различни. Някакви готини неща малко трудно се случват. Такива общи неща. Нямам нещо конкретно, което да знам, ето това искам в този живот да ми се случи. А ти мислиш ли си да изчезнеш извън България? Ами, мисля си го и сега, да. Може би... Сега имаш предвид... Сега си го мисля за в бъдеще. Да. Ама, примерно, след някакви 10-15 години. Сигурно. Или поне зависи детето ми. То вече всичко ти става, твой живот е само 50%, другите 50% са за детето. Тоест да порасне той тогава. Ами да, за да видя. А не заради него. Мен това ми беше по-интересно. Ами заради него, за да... Аз все пак трябва да се грижа за него и не знам къде ще учи, какво... Тоест, да, всичко е свързано просто с него. Нормално. Детенце. Да е жив и здрав. Аз нямам да те тормоза повече. Опитах да мина през тъпоти. Не се получи. Ако ти се иска пък да е нещо тъпо, може да завършим с някаква много голяма тъпоти. Не, нямам.
Нека да си е така. Нека да си стане така чисто и красиво. Много толкова ти благодаря. че си И аз дойде. ти благодаря. Молим. Шлямп!